Тягата е един, това е истината. Аз съм си постигнал моите неща. Аз съм отишъл, аз съм постигнал много неща. Ей, ко знаят тия помяги? Да го набутам аз на вашите майки, да го набутам да направя хубави деца, да набутам някой майка ваша, мамито ви помяги да еба. Да ви направя хубави деца, да ти направя хубаво дете, поне да бъде мамито ти да еба. Окей, искам да поздравя Васко Кет с тази песен, както и професор Вучков. От на майка ти путката, в на майка ти путката, защото отново шапе за на майка ти путката. Упс! Извинявайте критиците, на майка ви в путката и на майка ви между циците. На майка ти путката е супер фреш, на майка ти путката се чука с келеш. На майка ти путката свети като свеж, на майка ти путката са килъра е леш. На майка ти путката за мен е много специална, на майка ти путката дори е анална. На майка ти путката да вълна между краката, на майка ти путката понякога е космата. Може такива неща, момче, 2010 да пееш такива простоти. Може ли така? На майка ти путката, на майка ти путката е много скъпа, на майка ти путката стига до пъпа. На майка ти путката е вървежна, на майка ти путката през зимата е снежна. На майка ти циците също са големи, отпред с бадеми. В на майка ти циците ще взема да скоча, на майка ти циците да го източа. На майка ти путката свири като тромпет, на майка ти путката отново съм заед. На майка ти путката е много наша, на майка ти путката е голяма каша. На майка ти путката винаги е празна, на майка ти путката ми вика оргазма. На майка ти путката има нужда от клизма, на майка ти путката е бате тероризма. Слушам ви, говорете по-спокойно. Добър вечер, господин Педеров. Следващия зрител. Ало? Да, слушам ви. Добре, нямам нищо против следващия зрител. Зрител, здравейте. Слушам ви. Следващия Следващия зрител, ако обичате.